Не всеки ден ни гостуват звезди от световна величина. Предстои ни точно такава среща. Вижте с кого е. Филип Киркоров е една от най-големите звезди на световната музикална сцена и най-продаваният руски изпълнител за всички времена, но никога не пропуска да спомене, че сърцето и душата му принадлежат на България. Големият певец и артист е роден във Варна, в артистичното семейство на българския певец от арменски произход Бедрос Киркоров и рускинята Виктория Лихачов. Още в ранното детство на Филип, семейството му се мести в Русия, където бъдещата мегазвезда израства и завършва Държавното музикално училище Гнесини в Москва с червена диплома за отличен успех. Първата сценична изява на Филип Киркоров е през ноември 1985 година в предаването «Ширия круг», където Филип изпълнява песента «Альоша» на български език. Още в началото на 90-те години той става известен естраден певец в Русия, като първите му успехи са свързани с кавърите на български хитове, писани от Тончо Русев, които превръща в руски шлагери. Сред тях са «Телефонна любов» на Васил Найденов, «Прегърни ме» на дует Ритон и «Детски спомен жив» на Орлин Горанов и Кристина Димитрова. Филип Киркоров е носител на редица престижни награди. С песента «Неба и земля» Киркоров печели гран-при на конкурса «Шлагер 90» в Ленинград, а през 1993 година получава премията «Овация» в номинацията за певец на годината, както и премия от Златния Орфей. Артистичната му кариера тръгва стремглаво нагоре и Филип се превръща в най-блестящият руски изпълнител, който събира многобройните си фенове на най-големите световни сцени, сред които Медисън Скуер Гарден, Фридрихштадт Палас, Гранд Театър, Юбилей Театър, Тадж Махал, Рой Томпсън Хол, MGM Гранд, както и в прочутата Карнеги Хол в Нью-Йорк. Личният живот на голямата звезда е не по-малко интересен от грандиозната му творческа биография. През 1994 година Филип Киркоров сключва брак с примата на руската поп-музика, 18 години по-възрастната от него Алла Пугачова. Големият певец смята, че блестящата му кариера, както и бракът с Алла Пугачова, са били предначертани от съдбата. Това той разказа в «На кафе» през 2005 година, когато гостува в нашето студио. Ванга е човека, който е предрекал твоето звездно бъдеще. Да, като бях малък, много се разболях и родители ми заведаха при Ванга и Ванга каза, че то ще се поправи, всичко ще бъде наред и майка се използва от случая, викала, ами кажи нещо за бъдещето на детето ми. И Ванга каза, виждам го на един голям хълм с едно железно метално в ръцете. И размахва и стои, така горд стои. Какво беше това? То след години се разбрал, че хълма това е естраден Олимп, а метално нещо това е микрофон. И после каза, че синът ще се ожени до 27 години с жена с име на А. Значи и това е познал. И това е познал. Бракът на Филип и Алла продължава 11 години, в които те създават много емблематични хитове, сред които «Холодно в городе», «Любито бещаю» и «Милион алех роз». През 2005 година обаче Филип и Алла Пугачова се развеждат, но въпреки това остават близки приятели. Филип Киркоров и до днес не крие привързаността си към бившата си съпруга и признава, че именно нейната слава дава тласък на неговата бляскава кариера. Преди 2 години кралят на руската поп-музика стана горд татко на 2 деца, родени от сурогатни майки. Дъщерята на големия артист е на 2 години и 7 месеца, казва се Алла Виктория и е кръстена на Алла Пугачова и майката на Филип Виктория, а синът му Мартин преди дни навърши 2 години. Откакто се раждат двете деца, Филип Киркоров е неотлъчно до тях и често ги взима със себе си по време на турнета. През 2012 година пък звездата изненада феновете си с новината, че възнамерява да вдигне сватба с дългогодишната си приятелка, руската актриса Лидия, която според певеца би могла да стане прекрасна майка на децата му. Събитието обаче така и не се осъществи. Сега мегазвездата Филип Киркоров е в България за 4 грандиозни концерта в Бургас, Варна, Велико Търново и София. Всичко за грандиозното шоу на Филип Киркоров в България, кои са неговите най-близки хора в момента тук и как съчетава блестящата си кариера с грижите за любимите си деца. Отговорите от самия Филип Киркоров сега на кафе.
За съжаление, Филип Киркоров няма да влезе този път в студиото ни, защото има ангажименти в любимата му Варна, но пък нашия екип е при него, така че сега ще ги видим заедно с репортера ми Диди. Здравейте, Филип, здравей! Много се радвам, че те виждам. Добър ден, и аз се радвам да ви видя. Пак минаха почти 10 години от нашата среща, но вие станахте още по-хубава. Много, много си мил. Благодаря ти. На теб виждам, че ти се отразява добре въздуха на любимата Варна. Не за да ти върна комплимента, наистина е така. И не само въздуха. Това, че съм окръжен от моите най-близки хора, от моите деца, от моите почитатели, зрители. Преди няколко дена мине концерта в родната ми Варна. Това ме подмлади и това разкошно чудно време в България. Това прави ме невероятна почивка, паралелно свързана с работа и с това голямо турне, който много го очаквах и много го чаках да се срещна с зрители, с вас. И съм благодарен, че имам възможност днеска да кажа още веднъж, че съм благодарен на всички, които са запълнили аншлаг, пълна зала, пълни зали в Бургас, в Варна, в Велико Търново и надявам се утре да видя такава пълна зала в София, в зала номер 1 НДК. Най-любимата ми, най-очакваната ми и най-носеща ми късмет зала в моята творческа кариера. Аз знам, че ще е пълна. Сигурна съм. Само да те попитам, тъй като и в момента си в Варна, вярвам, че този концерт твой е донесъл много усмивки на хората там. Знаеш, че неотдавна преживяха нещо страшно, наводненията в Варна. Има ли го по лицата на хората? Виждаш ли тревога? Разбира се, аз не отминах тази тема в моят концерт във Варна и направих една такава 3-минутна тъжна отстъпка с посветена песен и с една реч. Но не бих искал да създавам тъжността на тези, които и без това им тъжно. Моята задача е била в концерта във Варна да направя всичко, поне за 3 часа да се отнесат малко от тази трагедия, която постигнала моя родна Варна и унесла живота на толкова хора. И аз така помислих, че успях да го направя, защото хората бяха много щастливи, но тая болка първо ми седеше в моето сърце. Но бих искал да взема ластик и да го изтрия от съзнанието на тези хиляди хора, които са дошли на концерт, поне за тези 3 часа да бъдат малко щастливи. Успял си, Филип. Наистина знам вече и от хора, които са били на концерта, че много усмивки си дарил. Нашите политици се коментира, че не действаха много адекватно в тази ситуация. Казвам това, защото ти самия разбрахме, че си бил канен преди време и то си канен да станеш президент на България. Вярно ли е това нещо? Вижте сега, не бих искал изобщо да говоря днеска за политика. Аз съм аполитичен патриот на своята държава. Така че имам 2 държави, имам 2 паспорта, и руски, и български. Това ме прави по-силен и по-стабилен в моя живот, защото аз усещам поддържане на 2 големи държави. Макар че Русия е много голяма, България е малка, но с голямо сърце. И затова моята задача да уважавам, да обичам своите земи. Когато съм в Русия, аз имам желание и тъгувам за България. Когато съм в България, липсва ми Русия. И това, което правят политици, това е една специална професия. Трябва да бъдеш професионален за нея. Трябва да учиш за нея. И макар, че имам, може би, такова влияние на хората, които ми слушат, които пристигат, плащат пари и не малки пари да купят билет, да отидат в залата, но аз няма да се ползвам от това
никога по цел да заема един голям политичен пост. Аз имам пост неофициален, нали, в музикалния бранш и това ме устройва напълно. Слава Богу, остани си музикант, но поне кажи, това слухове ли бяха, защото се заговори в един момент, че наистина си имал такова предложение? Колко ли предложения аз не имах в моя живот, да ви кажа. Добре, разбрахте. Да ви кажа, много предложения имах, обаче адаптирах само няколко. Аз смятам, че е много хубаво, че не си станал политик, защото именно мисията на музикантите, на хората като теб е да развеселяват хората, да ги изтръгват от техните негативни емоции. И това е нещо, което ти направи тук преди няколко дни във Варна. Знам, че си перфекционист, целият наш екип го знае, цяла България и също целият свят го знае. Но искам да те попитам, според теб, добре ли мина концерта? Ти самият доволен ли си от шоуто? Много съм доволен, защото направихме голямо шоу, 3 големи шоу. Доведохме 9 големи камиони с декорации, с осветление, с звук, с костюми. Лайв звук, голям балет от 16 души, преобличане на костюми, музикален бенд, всичко е на живо, 3 часа шоу. И от песен на песен публика, така... Аз просто не исках да спирам. Ако имах още възможност да пея 3 часа, ще им пея 3 часа още. Те щяха да бъдат доволни със сигурност. И съм щастлив, че успях да го доведа цялото шоу в България и веднъж на 2 години го правя това стабилно вече от последно 12 години. Да. И благодарение на това, че станах известен на моята втора родина, аз стабилно получавам тая зарядна енергия в България и тези концерти са незабраваеми в моето сърце. И когато виждам в Софийската зала моите скъпи, близки колеги, приятели, като Дует Ритон, Катя и Здравко, Тончо Русев, Патриарха, и още веднъж искам да му призная в любовта, че неговите песни ми направиха моя живот, защото негови първи песни ми донесоха най-големи успех. Макар че в живота ми бяха само 2-3 песни от Тончо, така, които станаха хитове, но те са 2-3 са златен моя фонд. И Телефонна любов, и Прегърни ме, и Не забрава, с която стабилно завършвам своето турне винаги, последно 12 години. Това ми е като традиция. Песен Не забрава звучи накрая на концерта и цялата зала пее на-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 на. Говорейки си сега за концертите ти и за реакцията на публиката, аз съм сигурна, че феновете са тези, които са най-доволни от абсолютно всички. Предлагам ти да видиш какво казаха няколко твои големи фена след твоите концерти и да ги чуеш сега. Добре. Ние сме фен-групата на Филип Киркоров в България. А от концерт стоим тук 2 часа вече, да. И си пеем и чакаме да си го пушнем и да му подарим цветя. Искаме само да кажем на Филип, че България много го обича. Особено Варна. И не само. Защото той си е нашия Филип. За Филип Киркоров, каквото и да кажа, ще бъде наистина малко. Наистина изключително много се вълнувам. Този човек за мен е нещо много специално. Само като слушам песните му и имам чувството, че полетам в друга вселена. Сигурно ви звучи странно, защото но това е нашата фенска любов. Този човек е истинска гордост за мен. Аз винаги много се радвам, че той споменава в интервютата си, че се чувства българин. Той не изоставя държавата си, идва често и факта, че той обикаля страната и по един ден във всеки град дава концерт. Като човек, като изпълнение, като глас, като образ. Като шоу само. И като шоу, което той дава на хората, това е едно наслаждение. Ще си позволя, тъй като сме на концерт и вече бушуват в мен емоциите, да запея малка част от негова песен. Моята любима песен Не мама тиха говорила, зачем те очи дам оставил. Ставил за птицу в высоком небе,
Из Санкт-Петербурга приехали. Привет. Най-хубавите концерти той прави във Варна. Гледал съм го в Санкт-Петербург и в Москва, но при нас той не свири на акордеон, а тук в България го прави и за това съм дошла специално. Шоу, емоции, много усмивки най-вече. Затова идваме, за споделените моменти с музиката на Филип. Нещо по-различно, което не е правено до сега в България. Той е един невероятен изпълнител. Аз от детството ми съм израснала с неговите изпълнения. Баща ми е руснак и руската музика и въобще култура е на почет в нашето семейство. Съответно, неговата музика постоянно звучеше и една от любимите ми песнички е един дует с Алла Пугачова, който мога да спробвам просто да запея някаква част от припева. Я начало плохо сплю, потому что я тебя люблю, потому что я тебя давно люблю. Това е песен, която е с много положителен заряд и аз така винаги, като се сетя за нея, ми повдига настроението. Искам да му кажа, че наистина всички българи много го обичаме, много се гордеем с него, с това, че той е, въпреки всички скандали, всички колюки около него, той е винаги различен, винаги отстоява себе си, уникална звезда. Можем само да се гордеем с него. Много почитатели има Филип. Всъщност това не е тайна. Аз обаче не знаех, че имам такъв в екипа си. Репортера ми и редактор Вики, която също видяхме на видеото, която каза, че абсолютно не можем да я дискриминираме. Тя е била на концерта във Варна, ще бъде и на концерта в София и е страшен фен на Филип, така че искаше да каже нещо мило. Много те обичат хората. Нали чу, Филип, какво ти казаха? България те обича и това е факт. Ти пълниш залите и аз мисля, че трябва да идваш по-честичко. По-често от веднъж на 2 години не става, защото имам много такъв график на моето турне, на моите снимки. Постоянно последно време имах снимки в кино, продюсирах мюзикъл Чикаго на Боб Фос, пак го показаха на московската сцена, пак играех роля с Анастасия Стоцка, пак продюсирах тази година руски изпълнители на Евровизия, написах им песен. За съжаление не видях България тази година на Евровизия. Много очаках и после разбрах, че България не участваше тази година, но написах песен за Русия, за дует сестри Толмачови. Но с удоволствие ще идвам по-често и... Аз знам, че е сложно, особено с този спектакъл Другой, който е грандиозен спектакъл. Аз разбрах само колко няколко тира с техника, с костюми. Всичко, което се случва на сцената е в невероятни мащаби. Вярно ли, че си сънувал този спектакъл, Филип, преди да го направиш? Да. Той ми дойде на сън. И целият сюжет там, нали, има, това не е просто концерт, това е спектакъл, вие правилно го казахте. Целият сюжет на 3D анимация, това е... Всичко ми дойде веднъж на сън и аз така се събудих и веднага го записах. И после се срещнах с режисьора, с своя хореограф и ние така го измисляхме, вземахме песните, нови песни, стари песни, направихме един микс и той се получи много леко, той се роди много леко, този спектакъл роди се леко. Но подготовката за премиерата беше почти цяла година. Работехме из ден, големи репетиции, защото е много мащабен и това е връзка с видео, с аудио, с балет, декорации. Общо много е сложен технически. Ние преди нас ако дори можеше да се направи нещо, да се вози, абсурд. А пък за чужбина невъзможно. Ние всичко направихме. И премиерата, и голямо турне по Русия, и в България идваме вече за втори път с този спектакъл. Нека да припомним отново, че концертите вече в Бургас, Варна и Велико Търново минаха, но софиянци предстоят да се насладят на това грандиозно шоу. Да припомним отново кога е концерта в София. Вие знаете по-добре. Вие сте в... Зала 1 на НДК в събота от 20 така, часа. 20 часа. Да, зала 1 на НДК. 20 часа.
където аз ще пея на откриване и ще изнася голям рецитал с шоу Другой в деня на откритие на фестивала. И след това, след 2 седмици, един голям също фестивал в Латвия е New Wave, Нова вълна в Юрмала. Едно най-голямото шоу, което всички очакват и всички чакат и артисти да бъдат там. И аз ще пея, ще бъда в журито, ще бъде една специална вечер на Алла Пугачова, посветена на нейния 65-те юбилей и всички артисти ще пеят нейните песни. Изобщо много работно лято ти предстои. Много. И много емоции. И много емоции, по същото време и турне. И после трябва да съберем всички тези декорации, да ги пренесем в Сочи, защото следващото ми шоу ще бъде след Славянския базар в Сочи. Изобщо много интересни неща ти предстоят. Искам да те върна малко към твоето детство. Разбрах, че всъщност летният театър във Варна е било мястото, което е отворило за теб сцената. Вярно ли е това нещо? Вярно е, защото като бях малък, благодарение на моите родители, те винаги ми взимаха, защото знаеха всички колеги, и Лили Иванова, и Богдана Карадочева, и Стефан Димитров, и Васил Найденов. Те ги знаеха и винаги баща ми ме вземаше със себе си и по време на концерта аз седях в първия ред и гледах и мечтаех и си представях, че аз някой ден ще изляза на тази сцена и изобщо тази любов към българската музика доста направи един такъв голямо влияние на мене и дори правихме съвместни шоу с български артисти в Русия. Това беше не много леко време за Русия, защото точно края на 80-те, начало на 90-те всичко се сменеше и да се пропагандира българска музика и български певци доста беше така немодерно. Но го направих и правихме съвместни шоу с дует Ритон, с Георги Христов, моя приятел. Много отдавна не сме се виждали, така вече за трети път идвам в България и се разминаваме с него. Той някъде нямахме възможност. Може би сега ще дойде на концерта в София. Аз го каня. Ако ме чува, аз го каня, защото GSM-ите му не отговарят, както винаги. Но ще бъда много рад да го видя, заедно с своите колеги, които бяха за мене, и си остават легенди. Васил Найденов, Лили Иванова, Богдана Карадочева, Данка Христова. Само още малко към детството. На тази сцена на летния театър ли е първото ти качване на сцената на 3 години, когато помагаш в конферирането на твоята майка? Помниш ли тази? Айде да го вземем на тази. Нека бъде тази. Нека бъде тази, айде. Защото аз никога не съм конкретизирал и честно ви казано не помня, но айде, от днес ще се смята, че тази сцена беше. Така ни се иска на нас да е. Нека да е така. И на мен ми се иска. Защото този фантастичен варненски летния театър, то от детството ми най-голямата емоция. Не помниш много детски истории. Ти наистина си бил много малък за това време, което се опитваме да те върнем в Диди, но сега аз пък ще Аз ще ви кажа честно. Аз не обичам да живея с спомени. По принцип не обичам да споменавам, защото аз постоянно се движа само напред. Аз обичам, може би, да фантазирам, но да се връщам спомени, категорично аз не го обичам. Ще успея още за този период. Аз съм млад и хубав. Точно така. И то много хубав. Пускаме ти сега. Искам да видиш нещо. Имаш много приятелства, за които каза преди маничко и Катя и Здравко от Ритон, и Тончо Русев. Няма да изреждам. Георги Христов преди маничко спомена. Искам да ти пусна един глас с надеждата, че ще се сетиш чие. Слушай сега. Меня разлюбиш в тот же вечер, я умру. Васил Найденов. Я да видим дали си прав. Я да видим. Если ты меня разлюбишь в тот же вечер, я умру. Добре дошъл на българска земя. Филип е човек, който винаги, когато дойде в България, той се обажда. Примерно пяхме заедно
Тук си спомням, когато беше московския кмет и беше Лариса Долина, Лили Иванова, Филип и аз. И ние спяхме заедно песента. Аз това пя на български, аз на руски. И той човек, който винаги ще те покани, ще ти обърне необходимото внимание. Така че парите понякога променят много хората. Много се радвам, че многото пари не промениха Филип. Филип остана човечен, добронамерен и човек, който знае цената на успеха и знае и цената на приятелството и уважава приятелството, което никак не е малко. Аз бях на едно турне и си спомням, че Филип дойде със своята майка, която беше изключително красива жена. Една стройна, висока жена и Филип има нейните черти. Филип има нейните вежди, нейните мигли, толкова и такъв представителен. И не случайно Филип още тогава каза, че ще стане звезда и за наше щастие той стана огромна звезда. Факта, че това, което той искаше да му се случи, му се сбъдна, с което му се радвам истински. И никак не е малко да станеш звезда на такава голяма държава. Публиката е много странно нещо. Тя е страхотен катализатор и те адски добре усещат, когато ти наистина ги уважаваш. В това отношение Филип много се раздава на сцената и аз съм го гледал много концерти и с удоволствие го гледам. Макар че всичко е изключително режисирано, изключително е барнато и по отношение на сценография, и на костюми, и на балет. Филип е човек, който наистина изключително се раздава на сцената и хората, сигурен съм, че това е една от причините да го обичат не само в Русия. Филип, искам да ни кажеш коя българска гозба майка ти е научила от баща ти и какво ти най-много обичаш до ден днешен и най-много харесваш да ядеш. И да ни поканиш, де? Твоята малка ръка, как изгрява не виждам върху устните смях. Филип, изпращам ти едно пожелание. Това, което съм го написал, съм сигурен, че ще се сбъдне. Без да съм пророк. Искам да ти пожелая един успешен концерт и обичаме те. До скоро виждане. Целуваме те. Боже мой! Можех ли аз да мечтая, като бях малък и бях като сред зрители, когато гледах на спектакли и концерти, изнасяни от Васил Найденов, че някой ден този човек, когото гледах като айдол, като кумир, като голяма звезда и се възхищавах и до днес се възхищавам от него и като легендарен български естраден артист, първи направи някакви шоу тогава. Можеш за мене да говори такива потресаещи вещи. Прекрасно за това обожавам своята професия и всичко, което се случва в моя живот, защото тези хора, които бяха за мен като пример на артисти, станаха моите много близки приятели. И съм щастлив, че знам, че имат милиони почитатели, които бих искали, може да докоснат сянката до тях. Аз съм приятел и те ми говорят за мене такива неща. Много съм благодарен, Васко. Благодаря ти много. Естествено, канята пак, ще бъда щастлив, ако утре се видиме на концерти, след концерта, както винаги, някъде. И ако вземеш Стефан Димитров и естествено, ако Богдана Карадоч ще се присъедини. Изобщо всички нашите близки, да не говорим за Катя и Здравко, Георгий. Това ще бъде след концерта. А пък сега искам да ти отговоря на въпрос. А къде е записката? Това исках да ти кажа. Той пишеше послание за теб. Аз обаче те изчаках да кажа, защото говореше много интересно. Това е посланието от Васил Найденов. Да, можеш да го прочетеш. Васил, ще го запазя в своя златен фонд на моята история. От самия Васил Найденов. Милион. Да. Мога ли да го куя? Може, да, разбира се. Той написа... Може да го покажа. Да, Филип, милион целувки, победи на сцената с обич, Васил Найденов. Благодаря ти, Васил, много е ценно за мен твоето признание.
Не стигна, за съжаление.